След няколко дни дълга работа на компютъра и обработване на видеа, снимане на видеа до 3 часа, до обработки до 4, до 5 сутринта, ставане рано и кръста ми се схвана, врата ми се схвана и тази сутрин усетих острата нужда да зарежа всички компютри и да отида навънка за разходка, защото в такива моменти някой път почва да ми се вие свят и работата е неприятна. Така че съм взел Деймън и си правим една съботна разходка на гребната база, докато все още е замръзнала. Надявах се, че няма да има толкова много хора, за да мога да си направя няколко снимки за Инстаграма с кучето, обаче има доста хора. Като има доста хора, мен ме е срам да клича с камерата и да правя влогчета. Деймън много обича да гони някакви птици, гарги. Между другото, гребната база е замръзнала и на дъното има един дебел слой лед и имам доста голямо желание да пусна Деймън, да видя дали ще пробие леда, защото мен ме е страх да стъпа. Гледайте. Вие сигурно като гледате това влогче вече е пукнала пролетта, ще е станало март месец. Нещо усещам, че идва и мисля, че е колело, защото има моторче. Гати колелото! С такива дебели гуми. Искам такова колело. Не знам какво е това колело, обаче с някакви дебели гуми, прилича на мотор, но е колело. И имам един проблем. Всичко искам. От малък съм такъв. Като видя нещо и веднага си казвам, че го искам и трябва да го имам и правя всичко възможно да го имам. И така. Това между другото не е много зле, защото си изграждаш някаква мотивация да си получаваш нещата, да работиш здраво за тях. Било то не само материално, ми може и нещо друго да съм искал да ми се случи нещо, да отида някъде. След това веднага почвам да искам нещо друго. Да. Взех си между другото едно такова малко стативче, което се огъва всякакви страни и ще да е много удобно, ако се бях сетил да си го взема и да го сложа на камерата, но не си мислих, че въобще толкова време ще мога да влогна. Това много тъпо да кажа влогна, не ми харесва. Да снимам себе си, повече ми харесва. Сега ще направим малко крос, да мога да изморя Деймън, защото неговата хиперенергия трябва някакси да се изразходи. Ние стигнахме вече до средата на гребната, даже я минахме. Там, между другото, имаше един участък, където водата вече се е размразила и се вижда, че отдолу не е толкова плитко, колкото очаквах в интерес на истината, така че ако си решил да стъпиш на леда и случайно не те издържи, стабилно можеш да си подгизнеш. Затова е плана да проверя колко е дебел леда. Отпада. И сега какво остава? Деймън малко се поизмори, вече така забави темпото, но ни остава още половин гребна база, която да минем. Може да се качим горе на моста, да поснимаме малко. Знам колко много би ме мързяло да се кача по стълбите, едва ли. Ама да видим де. В Пловдив в момента изграждат нова зоологическа градина и вече не знам колко време мина, обаче нямам търпение да отворят, да видим какви животни ще има. Макар че малко не съм фен на това да се затварят животни в клетки, за да могат хората да ги гледат и да им фърлят солети. Аз като бях малък, нашите ме водиха тук на тази зоологическа градина, където беше преди, но тя беше доста по-мизерна. Имаше няколко маймунки, лъвче, бизон и няколко други неща и всеки път тук отвънка имаше едно място, където се взимаха някакви работи за ядене и имаше солетки. Аз си взимах солети. Половината пакет отиваше на маймунките. Ето тук в момента се изгражда нов хабитат. Това мисля, че ще е за птици. Нещо подобно. Защото има мрежи отгоре. Тук има една доста по-висока част с заграждение. Тук не знам какво ще има, може би нещо по-опасно. Разходката ни е вече към своя край. Стигаме си близо до колата. И Деймън вече съвсем се умори. Макар че като го гледам има още сила за една обиколка. Но аз нещо сдавам багажа, така че не че нещо ми замръзна устата и почвам да говоря леко така забавено. И не е добре на това, така че трябва да се прибирам. Прибрахме се вече в колата на топличко. Деймън е наказан тук отстрани, защото са му мръсни лапичките, коремчето, целият чорба. Ето го Деймън, той се чувства виновен, защото си мисли, че е направил нещо. Всъщност нищо не е направил, просто са му мръсни лапичките. Не искам цялата седалка да стане на лапички. Така че да, това беше нашата кратка обиколчица в събота за разпускане. Не, няма да се качваш горе. И сега потегляме към вкъщи и мисля, че това беше краткото влогче.
Ако ви харесва да виждате такива видеа, казвайте ми, ще излизам по-често навън и ще ги правя. Затова са във втория канал, за да не са досадни на тези, които не обичат да гледат такива влогчета. Но така, ако ви харесват, може да се абонирате за канала ми. Не дей кашля, защото ме прекъсваш, Дейман. Може да харесате това видео. Освен това ми напишете в коментарите какъв тип подобни видеа ви харесват да гледате. Така, този канал е за всичко. Всичко останало. Да, чао за сега.